Здравейте хора, аз съм The Pro Gangster и днес ще играя Minecraft Pocket. Изпишем с един мой приятел. Представи се. И мене... Сега ще играем Minecraft Pocket Edition. И... Да. Minecraft. Да. Хайде да играем. Аз това мога да кажа. Как се казва сървър? Аз IP-то го имам записан. Пак ми пише, че е фул. Хора ще ми качва от 5 месеца. Просто имам доста проблеми, така наречено. Пак пише, че е фул, човек. Махни го. Да, бе. Ама чакай, ти в нашия свят ли? Я. Ама пише ми, че е фул и не мога вляза. Знам, бе. Аз не съм зафана, аз те знам. Никой не е намерил блокови диаманти. Никой от нашите приятели. Ходил съм из мините, няма диаманти, човек. Нали? Просто лърва да е така. То би трябва да има сил, а няма сил. Би трябва във всеки свят на 15-ката, по-скоро новите версии, да има село. Аз съм откривала локацията селото, дето е от 1.10. Може да говорим за 16-ката нещо, ако някои хора не знаят. Доста нови. Но, да, магма блоковете, бомб блоковете, новите блокове от Недъра. Ага, това дето за елитрата, дето търсиш по корабите за елитрата. Там има такова. Ти търсиш за елитрата. Ако някой не знае какво е елитра крила. Като не вярвам някой да не знае какво е елитра. Просто това си е от Майнкрафт. Ако не сте гледали факта клипове или по други места, не знам. Аз просто гледам факта, но те вече като сложиха мода и аз мисля, да се казва да не еладе, пачка на пътиката. Нали такова задолу? Такова е почнато. Ето, още. Не, виж там как е почнато с такова. Опа. Как е почнато там с такова. Ти си го махнал. Злати го беше почнал тук с такова. С това си. Добре, дайте. Дай ми той. Работи ми да е такова. Може да строя нещо с него. Ако искаш наши огради. На мен не ми трябва. Аз тук да го изкопая ли той? Дърта.
Не знам. Не знам, какво се чува от твоя телефон. Долу. Право. Моята кирка е напълно изхабявана почти. Но как ми лагва? Просто Айран е в един мой приятел и не мога да се направя кирка от него. Само когато се играе тук мога. Да, ето ми го MVO, който аз си рискувах над гръбника за това, за тази наковалня. Но наковалнята е по-важна от нагръбника, защото с наковалнята може да правиш повече работи, отколкото с нагръбника. Да си прекъсваш работи и така нататък. Може да ги правиш. Ако кирката ти начупва, не слагаш само едно айран или две и се оправя. Да. Айтем фреймовете. Не, айтем фреймовете ми. Как беше ти, бе? Не им тага. Да, имаме наковалня. Добре, лагаме, на мен ми бъгна. О, виждам всичко под земята. Човек, бъгна ми и виждам всичко. Нямаме контролите. Пада тек. Сега явно трябва да излезе от сървъра. Колко минути стана клипа? О, 7 минути. Тарам. Хора, аз мислих да правя поредица на Dream River, но се отказах. Влизам. Човек, знаеш, че в моята програма, която снимам, може да слагам камерка отстрани. Тук отстрани да имам камера да се вижда много. Аз в момента бухали вътре. Къде си? Ай, защо не обираш нашата градина? Човек, имаме ли глина? Имаме ли глина? Да направя сакси. Сега съм създал сюжет Фенселина. Аз нямам храна. Говори, знаете, че лагаме, просто си говорим и... Кой ми взема фул демидж? Човек!
Вземаме full damage и така. What? Добре, човек, има клипа е станал 10 минути. Имам пшеница. Окей, отивам. Махай се, махай се. Сега се залюба това. 7. А този един блок колко трябваше? За блок от това, кажу бе. Хей, бе. Блоковете от пшеница. Лица правиха пшеница. Колко трябва пшеница? Май 9 ли? Да се залюбвам ли кравите с 7 пшеница или не? Тук коня. Не трябва ми кон, бе. Дали мога да залюба два коня? Пак. За какво си такова пшеницата? Знам, че мога кравите. Хайде, ме се бе, ти кон. Гати, якия кон. Човек, той има може би 14-15 сърца. Защото нашите сърца май са 20 или 10. Да, 10 са. Десет сме. Имаме 10 сърца, а те са по 2. 20 живот. А значи коня има 25 или 24 живот. И той е пайк. Къде се качи от тук? What? Не, човек! Гръмна крипър! Ще ми помогнеш ли? Моля те. Тия крипъри ми. Аз не съм с клон. Той гръмна пред къщата. Ама по къщата има съвсем леки щети. Вземи дърт. Мой да им трябва. Не с коня ли идваш? Ами не знам, аз просто идвам да убия един паяк и той е до мене. И така ме стресира, че... Мисля, че имам. Имаме ли? Провери и другия. Провери и другия. Какво? Имаш ли бяло дърво?
На малко съм. Не, тук ще има врата. Хора, аз мисля тук да спирам клипа. Искам да има... Да, това беше всичко от нас. Искам да има много лайкове и много гледания. И Владито това иска. Нали? Ами ай, това беше от нас. И ще се видим, може би, утре. Ами...